Съвременният забързан ритъм на живот излага все повече хора на риск от коронарна болест на сърцето. Стресът е тихобиец. Това е факт, но има надежда. Експерти от университета в Питсбърг изследвали 12 338 мъже в продължение на 9 години в проучване за коронарна болест на сърцето, наречено ЕМРФИТ. Те открили, че при мъже на средна възраст с висок риск от коронарна болест, годишните отпуски допринасят значително за намаляване на общата смъртност и по-конкретно от сърдечни заболявания. А жените, които вземат поне 2 ваканции годишно, са 8 пъти по-малко застрашени от коронарна болест. Да, важно е да се храним здравословно и да сме активни физически. Но за да бъдем здрави, трябва и редовно да си почиваме.